А 100% ли е фиксиран курса, на който влизаме в еврозоната, или може да има някаква промяна? Честният отговор е, че промяна е възможна, но е малко вероятна. Тоест, решението на българския парламент, което е взето, е, че България ще се присъедини към еврозоната при курса от 1.95583. Но истината е, че това не зависи от българския парламент, защото всяка една от държавите, които са членки на еврозоната, трябва да бъде съгласна с този курс. Ако някой от тях не се съгласи, България няма да може да се присъедини. И тук възниква въпроса, какво прави България, ако имаме такъв случай, защото тогава нашия избор е или да промениме фиксинга, или да се откажем от влизането в еврозоната. Говорещите глави непрекъснато обясняват, че това не е възможно. Не е възможно, щом Европейската комисия иска да ни вкара в еврозоната, всички ще са съгласни, но аз искам да ви дам примера с влизането ни в Шенген, когато Нидерландия и Австрия отказаха да пуснат България и Румъния. Много е възможно някой от страните поради някакви свои причини или просто защото иска да бави присъединяването или поради Бог знае какви причини да не е съгласна с този курс. Ние не можем да влияеме на това. Ние сме все още извън еврозоната и можем да се присъединиме при фиксинга само ако всички останали са съгласни. Тоест, това, че ние сме решили така, не означава, че това ще бъде курса, по който ще се присъединим.